самата земя в своя бяг, вечно в кръг движи човек, дали за зло. И български сърца слизат долу тук, при вас, при нас, те са си вкъщи. Хванете се за тях, нека да поиграем заедно. А пък там Лео Янки е дошъл да научи тайните на шуменските госби. Той започва да готви там. Казал е своето мнение за всички чудеси, които е видял. Журито разсъждава и решава. Като решат, ще дойдат и ще кажат. Но тогава елате тук да се хваним ръка за ръка, да бъдем заедно с нашите братя от Колевча. Да поиграем от сърце! Здравейте, приятели! Аз съм Лео и се намира точно в тук на щантата на Дибич, селото, като аплодисменти на всички, кои са участвали на този прекрасна инициатива. Карневал тук в Шумен винаги е прекрасно. Аз не знам как снимаме и говорим на същото време, даже ако мога да готви. И така, тук съм. Здравейте, приятели! Това е втората година, която съм вече и жури. И тази година ще ми. Тук имаме при мен хубаво свинското. Какво е точно свинското? От Бруто, така. Същото, ако разбера, свинското беше от кога? Кога го направите? Петък. Добре. Аз има на песенката каза градина, смокиня направи се на свиня, а ние вече свиня я направяме на манджа. Това е добре. Тук в нашата денджера на същото време виждам, че има винце, нарязаме малко от бута от свинското и след това какво ще добавяме? Лук ще нарязаме, така че продължаваме леко да нарязам прас, моркови, духавки, кой задължително трябва да има, люта чушка, малко афродизиак, като чубрица, да, моята любима чубрица, Джорджан, кой не Джорджан, той е певец, фолк певец, Джордан, той е друга. Кафинов лист, червен пипер, сол и брашно. Точно така. И най-важното е вино домашно, червено. Добре. И между друго сега една тайна, която искам да ви издавам. По принцип не трябва да го казвам, вече го казвам. За първи път го пробваме без ектин. Направо го варим или ако така, че да стане още по-набавна температура. По-диетично, вика, така че е окей. Сега, момента в свинско, а това как се казва типично ядене? По принцип това е кебаб. Така че, обичате ли кебаб вие? Добре. Между друго, айде да направите и аплодисменти на нашите мамите, как се казва, мамите, които са направили прекрасно. Също е един аплодисмент на 94 години бабата, кой, като виждате там, прави работи на, как се прави, те прави пете, не пете, без очила. Аз не мога да виждам на 40 години, тя на 94 още прави петле без очила. Така че аплодисменти на те да живеят това, още 94 години да ги видим тук на карнавала. И сега, продължаваме. Да. Лука, нарязваме лук, да го нарязваме на ситно или на така едро. На малко по-едро. Трябва да не го така ли? Добре, ясно казвам. Да има храна. Да, ама няма да съм опазен.
ще направим и устата на те сега две близначки. Така че продължаваме да нарязаме тези от това. Между друго искам също да поздрави и аплодисменти на децата, които участват в тази прекрасна карнавал, къде готвят, защото от тази година виждам много голяма разликата от предните, като примерно 2-3. Може примерно да казваме, че има здравословна храна. Видя нещата, примерно една турта без глутен, което много е добре. Това много на земята. Махаме. Слава се Богу. И също аплодисменти на нашите приятели от Армения, които са направили прекрасни сладки, и същото на Рафи, мой приятел, който същото още не ми е готви никога. Даже той се пробва да готви пици. Рафи иска да стане итало-арменско, българското, всичко наведнъж. Кажи. Да. Винце, аз трябва да се премирам в София. На здраве, Лео! На здраве на всички! Прекрасно! На здраве! Ще видим как се премирам в София. Аз с кола. Ракия съм пробвал, мастика съм пробвал, винце. Ще ми да... Продължавам ли? Добре. Иска ли някой отца? Има ли някой за защита на живота ни тук? Може, нали? Айде, тя ще ви такова. Дръбни? Какво означава? Нарязай. На дръбни. Продължавам да го дръбна. И така. Това е свинското с човешкото е много трябва. Не, спокойно. Вече съм свинал. Няма да съм чета. Продължавам да нарязваме свинското, на другата страната прас. Прас идва от думата от прасе или няма нищо. Прасе е друго със. Една буква различи всичко. Между друго искам да кажа, че аз съм тук от 3 дена. Един ден бях затворен в хотел. Обаче ми беше много приятно да гледам вчера как беше прекрасна този карнавал, къде всички участвате, така че много всички. И на същото време толкова много се гостоприемни. Брави на вас! Кой на девични? Брави на девични! Аплодисменти за девични! Девични! Те хората продават, братче, война душа и никой не обръща. Продължавам да нарязваме тук свинско, на другата страна. Ревнувам се на моите ножове. Не ги дава на никой. И така. Да не стана таверна, ще го махнем. Продължавам да нарязваме още с нож от хляб. Ти наряза ли с нож от хляб месо? Аз мога и прическа да си направя. Защото моята професия е готварска. Така ли? Оттам ми идва. Бях водещ, ама телевизия сега фалира, след че има мое продаването. Какво ви забърка Лео? Може би скоро ще имаме новото предаване, обаче няма да отказвам какво точно думата. Знаеш ли къде? Някой шуменската телевизия. Не е съпруга, обаче има деца от тази жена. Аз реших, че си Сингъл. Сам? Ого, другия живот ще става. да станеш шуменски зет. Ама, ти си заед. Другия живот, другия живот. Почти свинското вече е нарязан.
И така продължавам. Имам вече цялото свинското вътре, журано свинско. Готви си на средно, как? Ниска температура или средна? Така че огънчето трябва да е средно. Поправките. Солта. Накрая. Защо? Браво. Така че да го казва на хора, кой обича да готви и кой не знае, примерно, че солта се сложи на месо към край. Не точно тогава ще сурово, защото сляга се месо, стана нервно, потвърдо и затова понякога месо идва малко потвърдичко. Моята любима чубрица. Италианци много обичаме чубрица. Джорджан, твой певец. Афинов лист. Ние го викаме аллоро. Аллоро? Не, ама аз знам, че обичали хора. Цялите, нали? Те са любили? Доста любите, така ли? Добре. Така че пак да повтаряме какво има вътре. Или с зелетин, или като го правим ние с винце, готвим нашето свинско журана, след това добавяме лук, прас, моркови и след това поправки. Вино. Виното, след това поправки като червен пипер, люти чушки, джорджан, чубрица. След червения пипер вода малко. И водичката. От Шумен, нали вода? Да, окей. Шуменската вода важно. И тази от Дибич. От Дибич. Някой ми каза, че са дошли тук да и се вземате вода и после да се прибират до Дибич, да? Хубава от градската. И така разбъркаме. Оставаме да си Горе-долу колко време? Колко време? Така ли? А тук виждам, че има някои светяги. Какво са тези светяги? Това не е цветя, това е Чубрица. Чорджа. Така? Има имена. Добре. И това само да си чака, така ли? Добре. Така че чакаме само месото да е готово, след това ще го пробваме. Разбира се, вие продължавате да купите, фърлите някои паричките важни за храната. Ето тук е една пейка. И така. Момента, няма проблеми. О, няма проблем. Като отзад съм. Тук може също да дегустирате свинските неща, като казваме от петък е свинско, така че е приятно. На същото време аз мога да леко да рекламирам другите мамици, кои аз съм супер много изненадан. Имаме най-дългата маса точно тук срещу нас, къде има 100 вида ястие и са направили нещо прекрасно, една изненада. Зад гърба има на моята снимка с едно пожеление, кой благодаря много за това нещо. Като казвам преди малкото, арменската ми направи впечатление. Децата, кои същото са готвили. Най-дългата маса.